Здравей, България! Кметът на Якоруда беше открит мъртъв в автомобила си вчера следобед. Започна разследване. Води се досъдебно производство за склоняване към самоубийство. Нурадин Кафелов, дългогодишен кмет на Якоруда, ако не се лъжа 4 мандата, всеки път издиган и избиран като представител на Движението за права и свободи. Какво знаем за него? Какво показват първите огледи, които бяха извършени още вчера? Има ли някакви следи, които да водят към версия различна от самоубийство? Антон Чавдаров следи този случай, така че Тони, към теб с всичката информация, която си успял да събереш до този час. Здравейте! Всъщност цялата информация, която събрахме, беше след брифинга от прокуратурата, който беше даден късно с нощ и след полунощ. Няколко са деталите, които може би трябва да откроим. На първо място не са установени следи от присъствието на друг човек в автомобила на Кафелов, така че на този етап по всяка вероятност изглежда, че се касае за самоубийство. Кафелов е бил с огнестрелна рана в областта на главата, като още един важен штрих, трябва да кажем, на телефона му са открити две дупки, които по думите на прокурора приличали на следи от патрони, от куршуми. Дали това е така или нещо друго се е случило, това те първа ще се доказва. Нека всъщност да видим какво разказах от прокуратурата късно с нощи. Извършихме оглед на место происшествие. В момента действието се довършва от разследващите органи. В крайна сметка е настъпила смъртта на кмета на град Якоруда, господин Нурадин Кафелов. Всички находки от извършения оглед сочат на самоубийство. В тази връзка делото е образувано за склоняване към самоубийство. Води се разследване, но разбира се, като по всяко досъдебно производство се работи по всички версии, и разбира се и за умишлено убийство. Всички находки, които намерихме до този момент, първоначално без да бъдат изследвани все още, сочат на, че е реализирано самоубийство, а не убийство. Обаче, предстои изследване на всяко едно от веществените доказателства, заключение на съдебния лекар, който ще изготви експертизата и присъства на огледа, и тогава ще имаме абсолютно пълна и ясна картина за случая. Извършват се в момента неотложни действия в град Якоруда, в общината, в дома на господин Кафелов. Проверяват се всички възможни версии. Разпитват се свидетели. Оръжието е неговото лично оръжие. Той има пистолет, да. Той има разрешение за носене, съхранение и употреба на огнестрелно оръжие. Намерен е вътре в автомобила, до тялото на господин Кафелов. Това, което е намерено, е неговия мобилен телефон. Има ли изстрели в телефона? В телефона има два отвора. Това от какво са причинени, ще го кажат вещите лица, на които ще бъдат назначени съответните експертизи. Така прилича на пръв поглед, че са от огнестрелно оръжие. В момента това нещо се изяснява. Провеждани са телефонни разговори през деня от негови близки, от служители на общината. Усетили са нещо странно в неговото поведение. В един момент телефона му е бил изключен. От 2-3 дни е бил с по-различно поведение. Видимо притеснен, затворен. Не се е държал така, както се държи обичайно. Склоняване към самоубийство, какво точно означава? Дали е склонен да се самоубие от някого, с някакви действия или нещо друго. По някакъв начин да е склонен да извърши това нещо. По това се работи основно. Всичко. Има ли данни да е присъствал друг човек на мястото в колата? Няма такива данни на този момент. Находките също не сочат такива фактически данни. Всичко ще бъде направено в тази насока относно комуникацията на господин Кафелов. Било то по мобилен телефон или друг начин. Всички мобилни устройства и друга техника се изземват в момента и ще бъдат изследвани от съответни вещи лица. На задната седалка е открит с отключен автомобил, така ли? На задната седалка автомобил е да. Механизмите са в отключено положение. Автомобилът на Кафелов е бил открит на няколко километра по-нагоре по този път в посока хижа Трещеник. Всички в общината тук са шокирани след случилото се. От вчера Кафелов от 20 години е кмет на общината, като през целия този период не липсваха и скандали около името му, като можем да откроим случилото се през лятото на тази година, когато от КПКОМПИ започнаха разследване срещу него за
конфликт на интереси и за това, че са давани обществени поръчки без да бъдат организирани процедури. За това повече очакваме повече информация за случилото се от вчера. Очакваме по-късно през деня. Само един въпрос от мен. Знаеш ли дали неговите ангажименти са били свързани най-вече с местната власт или е имал отговорности и ангажименти и в рамките на партията? Питам, защото виждам, че вече се правят паралели с друго самоубийство през 2008 година на началника на политическия кабинет на Ахмед Емин. Знаеш ли дали е бил близък до ръководството на партията и дали е имал ангажименти? Да, трудно е все още да влизаме в такива подробности, но все пак можем да кажем, че Дака Фелф е бил близък с хора от ДПС, но дали това е било по служебни дела или чисто приятелски, разбира се, това не можем да уточним. Антон Чавдаров, благодаря ти, продължавам.